Диви свине унищожават черешовите дръвчета на земеделски производители от село Драговищица, община Кюстендил. Набезите на дивите животни са се засилили през последните 10 дни. На един от земеделците, Георги Иванов, само за 3 дни са унищожени около 30 дръвчета. По-голяма част от тях са млади насъждения. Иванов допълни, че всяка година има унищожени между 30 и 50 дръвчета след набези на диви свине. Ами то е видно. Ето го резултата от наместа на дивите прасета. Не, че мога да ги упрекнеме, нали, защото това си е живо същество, което иска да се храни. Ама нашият целогодишен труд с толкова много усилия отива на вятър. Такива са повече от половината дървета смазани по този начин и това е за поредна година. Какво ли не опитваме да направим, за да мога да се отървеме? Даже чувате и това, което в момента гърми като пушка, да ги плаши. Но ефектът е никакъв. Е, това е одно щес. Ако все пак има някакъв начин, хора, които ни гледат, може би пък да кажат някаква рецепта как да се отървем от тези същества. В момента отстрела на диво прасе е забранен. Не мога да се обърнете към овци. Не мога да се обърнем към никого, а на нас няма кой да ни помогне и да ни опишете за това нещо. Големи поражения свинете са нанесли и в градината на Тонка Плачкова. Тя е земеделски производител от 10 години. При нея до момента са унищожени или частично засегнати една трета от дървета, като нейната градина е от 15 декара. Това никога нямаше. Сега се навадиха много и големи поражения. Като погледнеш уния дълги стъбла, уния млади дръвчета, толкова труд е положено по тях и го щупили. И големите дръвчета. Просто се борим по всекакъв начин, връзваме кучета там, ги храниме, но до некъде помага. Ето, днес съм ходила да бера и пак масово унищожаване от дърветата. Големи клони, сърцето те заболи. Кой е съдил, той знае колко е болезнено да полагаш толкова труд и накрая да го направи на нищо. Просто гол данер остане. За сега спасение от дивите свине няма. Стопаните са готови да пробват всякакви методи за спасение от насъжденията си. Оръжията и кучетата за сега не помагат и борбата с дивите животни продължава.